Принцип номер 2. Калориите са незначителни в сравнение с хормоните, що се касае до изгарянето на мазнини. Да, точно така. Вероятно ви е казвал много пъти, че надморното тегло или затлъстяването се дължат на приемането на повече калории, отколкото изгаряме. И че начинът да отслабнете е като ядете по-малко калории. Аз също някога вярвах в това. Но как тогава да обясним слабия човек, който яде като за двама не качва и грам? Или пък пълният човек, който само като погледне храната качва 5 кг? Истинският проблем е в метаболизма и хормоните, които го контролират. Когато намалите калориите, първоначално може и да отслабнете, да. Но след това организмът реагира и в крайна сметка качвате още повече. Особено в областта на корема. Причината е, че малко калории или глад задействат хормона на стреса, който складира мазнини. Калориите са просто мерна единица за енергия в храната. Хормоните гледат на калориите по различен начин. Ако нямате добро разбиране за тях, може да ви изглежда, че всички калории са еднакви и ако ядете по-малко, ще тежите по-малко. Но това не отчита физиологията на хормоналните реакции към храната. Доказателството е, че вероятно вече сте опитвали да намалите калориите и сте видели малък или никакъв ефект. Истинският проблем са захарта и рафинираните въглехидрати. Те са огромен стимулатор на хормоните, които трупат мазнини. Инсулин, например. Въпреки, че имат по-малко калории от мазнините. А белтъчините също съдържат калории, но правилното им количество активира хормоните за изгарянето на мазнини. Глюкагон. Правилното количество зависи от типа ви тяло, както ще говоря в някое следващо видео.